Gheorghi Tudorciv, Seki Women, Stays Less Than a Ring. Очакваме неговиот противник тук во синија ъгъл на ринга да дойде да се появи дебютанта с внушителна физика Виталий Бандурски! Виталий Бандурски и дебютант от Кърджани! С по-тъмно черните гащета. Червеният тъгъл е Тодорчев. С него бил по червения ъгъл. Спокойно начало. Атакува Георги Тодорчев. Успява с фалимония на основ Виталий Бандурски. Какво ще предприеме Тодорчев? Опитва да работи върху главата на Виталий Бандурски. Сякаш измазва Георги Тодорчев. Казва, че ще получи своя съперник и веднага успя да направи тейкдаун. Доминира Георги Тодорчев, търси по-добра позиция. Атакува тялото на Виталий Бандурски. Сега с левата ръка продължава да действа. Ще пробва ли да завърши тази среща с граунд енд паунд. Точно така, удари в главата на Виталий Бандурски. Тук се оплетаха малко във въжетата двамата бойци. Тодорчев продължава да доминираща позиция. Доста по-добре от преди малко. Успя да вкара. Много удари Георги Тодорчев. Страхотно предимство за него. Единствено това, че се намира в ъгъла и близо до въжетата му пречи, но той продължава да нанася удари. Тежък десен, сега Иляв. Много сериозна серия. Може да се намести на Слав Бахчеванов всеки един момент. И да спре тази среща. Няма да приключи двоя ключове. Ще бъде преместен. Сблъсъка в центъра на ринга. Трябва да легне Виталий Бандурски. А Георги Тодорчев да се настани в доминиращата си позиция преди малко. Станислав Бахчеванов много внимателно прецизира нещата. Продължава битката. До момента тотално превъзходство за Георги Тодорчев. В този първи рунд. Чиято половина почти изтече. Тежки удари отново. Ground and pound. Дали ще сега Виталий Бандурски. Колко ли обаче още може да изкара. Добър десен на Виталий Тодорчев. Работи много методично. Бойцът от Перущица. Виталий Бандурски. Започва все по-малко да се съпротивлява. Много не се предава. Тежък десен отново получи Виталий Бандурски. Това вече е опасно наистина. Не се съпротивлява Виталий Бандурски. Ляво десно куше. Много не получи Виталий Бандурски. Намесено с Станислав Бахчеванов. Стана опасно.
Енефер Пърсили, че този мач трябва да приключи. Шеста победа за Георги Тодорчев. Доминираше от самото начало. 27 годишния Боаци от Карлистица. Доволен той от това, което показа. За пореден път потвърди класата си Георги Тодорчев. Изключително в най-скоро време. И ето е резултатът, победител с технически нокаут. Жоро Тодорчев! Непобедимият поет от Перущица! Начувам аплодисментите ви! Пасово! Спонсори на този матч са строителна компания Нов Стандарт. А наградата ще връчи господин Пламен Лицов. Отново непобеден Жоро Тодорчев.